Утрешният ден е специален. Първи учебен ден за десетки хиляди първокласници и за техните щастливи и притеснени родители. Пореден първи учебен ден е за всички останали, но празникът в погледа на учениците и учителите е достатъчен, за да осмислим силата на знанието и да осъзнаем, че образованието и науката са основни ценности и постижения в съвременното общество. В 21 век, в идващото все по-интересно време, образованието ще изиграе най-съществената роля за всеобщото развитие. Но образованието не е само обучението в училище. Придобиването на знания и умения в дома и семейството е също част от този процес. То включва и опита и постиженията на предишното поколение, на ценностите на предците ни, с които проглеждаме в света и все по-цветен става кръгозорът ни. Но готов ли е днес българският учител да погледне различно? Не от фундамента на усвоените и почти на изустени уроци, а през погледа на новите генерации към по-различния вече, все по-глобален и информационен свят. До каква степен учителят и българското училище влияят както за формирането на личността и на характера, така и за самостоятелно взетото решение на абитуриента да продължи образованието си в чужбина. Винаги сме твърдели, че в България образованието се цени, но за жалост в реалния живот винаги сме се убеждавали в противното. Оплакват се учители, оплакват се родители, а често неадекватната реакция на институциите допълнително влошава положението. От това страдат децата ни, а те са нашето по-добро бъдеще, нашата утрешна България. Уважаеми колеги, след въвеждането на делегираните бюджети през 2008 година, с новите финансови правила за един разходен стандарт по брой ученици в съответното учебно и детско заведение, България се извърши оптимизация на училищната мрежа. Всъщност, това е ефемизъм, а в действителност означаваше масово закриване на училища и детски градини, повечето от които общински. Причините бяха предимно финансови и демографски, но те са и взаимно обусловени. Ако това е била скритата цел на реформата, то тя е била успешна. Сега новото правителство на Бойко Борисов обяви образованието за приоритет. Това разбира се, че значи повече пари, но да се надяваме, че не само. Защото със същата сила означава и добре работещ закон и нормативна база, която регламентира, регулира и стимулира системата. Защото това значи и съвременно училище със стандарт и условия, отговарящи на изискванията на новото време. Означава и добре подготвени млади преподаватели, хуманисти по призвание и духовна същност. Това означава и реално обхванати и обучаващи се деца между 5 и 16 годишна възраст, както повелява Конституцията на страната. Приоритетът следва да наложи и съвременни методи на преподаване, да изисква осъвременяване на научната информация в учебниците, да осигури съвременни технологии, материали и дидактически пособия. Наложително е да се усети държавната подкрепа и в далечните от София малки училища, в малки и средни общини, в планински, полупланински, гранични и рискови райони на страната, където все още има деца и които имат право на образование в родно училище, което с еднаква радост да изучават и официалния български, и своя майчин език. Заявеният и заложен в управлението на страната приоритет предполага и ново качествено отношение към образованието като цяло, което няма да се постигне само с увеличението на учителските заплати от 1 септември. Да, това
е първа добра стъпка за първия учебен ден. Но ние в Движението за права и свободи сме достатъчно устойчиви във времето и ще следим с отговорност последващите мерки и действия в сферата, които трябва задължително да бъдат оздравителни и стабилизиращи.